И Урсула и Шарл Мишел ми звъняха вчера и днес. Днес имах разговор с Урсула, като и зададох точно този въпрос. Ако ще има такъв възможност, такова правителство, какъв е шанса да ни пуснеш? И тя вика, за Шенген ви е много голям шанс, за еврозоната трябва да го измислите как да обиколите правила, в смисъл да влезете в рамките. Аз казах, може ли да мислиме за инфлация, която да е минус ефекта на Украйна, в смисъл индекса за инфлация да маха ефекта на Украйна, и тя вика, нали, не ме цитирай, но ще се опитам да ти помогна. Брюксел, морала не е винаги на единственият критерий, който се оценяват хората. За еврозоната трябва да го измислите как да обиколите правила, в смисъл да влезете в рамките. И тя вика, нали, не ме цитирай, но ще се опитам да ти помогна.